Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички! Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барна ти, не мога позная. Ле, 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 о, не, не, маняци, чака ни живота. Шум, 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 за тия хора, шум, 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 мина ни зора, зъм, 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 след което бръм, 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 към морето. Водка за всички тук, да ни препарира още.